Решението за проекта Южен поток може да бъде взето във формат Русия-Европейски съюз. Това каза президентът Росен Плевнелиев по повод думите на руския президент Владимир Путин, че България спъва проекта. Според държавния глава, страните, които имат интерес от Южен поток, извършиха много сериозна подготвителна работа и упълномощиха Европейската комисия да проведе преговори с руското ръководство. Нещата са много елементарни. Европейският съюз е един съюз на правила и на върховенство на закона. Съжаляваме, че Русия демонстрира върховенство на силата, а не върховенство на закона по време на украинската криза. Но, когато се съобразяваме с върховенството на закона и правилата, всякакви проекти, големи и малки, се случват. Според президента, това, което прави правителството в момента, е смислено и добро управление на големи проекти. Това, което е казано в Турция, е само изказване. Няма писмен документ, писмено решение. На то отгоре не се прави елементарната разлика между оборот и печалба. Оборота на България, приходите на България от Южен поток не са гарантирани. Предишните правителства на България не са подписали договор за приходите. Те са подписали само договор за разходите. Аз вярвам, че това е един огромен пропуск. Според Росен Плевнелиев трябва да покажем, че можем да управляваме по прозрачен и отговорен начин големи инфраструктурни проекти. Това означава, че трябва да има договор с ясно фиксиран процент на печалба. Президентът призова, ако някой знае какво би спечелила страната ни от Южен поток, да излезе и да го каже.